Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде влог. И днес е 30 декември, но смятам да заснема влога на 31. Исках да я въведа в това, тъй като ще започна от сутринта. И исках да снимам просто интрото. Let it be. И се надявам да ви хареса, тъй като утре каналът ни става на 2 години и съм много развълнувана и за това. Също така и ще посрещаме новата година. И да, ще бъде вълнуващ ден според мен. И се надявам да ви хареса. Дайте палец нагоре, ако е така. И всъщност в момента сме 993 или 994 сабскрайбъра. И почти ги събрахме. Малко остава. И да, ще се видим след една секунда за вас. За мен цяла нощ. Така че да. Добро утро, приятели, на 31 декември. Честит първи сняг на всички в Испери и така нататък. Всъщност не знам, да. Къде има първи сняг, но точно тук има. И ето, вижте колко е яко. Момент, да се върна на това. Да. В момента все още вали и е много яко. Най-накрая имаме сняг тук. И аз мисля, че се разболявам малко или много, или изобщо не знам, много ми е странно чувството в гърлото, даже не ми е боли, много странно. И да, ще се видим може би след малко, тъй като ще приготвям вече за нова година късметчета. Нямам търпение да напиша късметите тази година, защото имам доста по-добъри идеи от миналата. Ето и най-яката закуска, препечен филик с масло и този великолепен чай в сладката чаша с котки, за която вече знаете. Това ще бъде перфектната закуска. Между другото, смятам да направя въпроси и отговори и ако вие искате такива, дайте палец нагоре и напишете по-долу в коментарите въпроси и може да ги смеся с тези въпроси, които получих на клипчето с завръщането. Може да ги смеся. И ако вие също искате, знаете какво да правите и след малко ще се готвим вече за нова година. Вероятно. Сега ще си подсъкам малко на компютъра. Вижте какви яки пингвини. Кофите им не се виждат, но нищо. Бела! Бела! Мама! О, Съни! Вижте какво местенце си спретнахме до ухата. Стана много яко. Бела! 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 В момента родителите ми отидоха да пазаруват за нова година и аз гледам сам вкъщи 4 и обработвам това клипче, всъщност, което вие в момента гледате. Вече имам програма за обработка, която наистина е достатъчно добра. И това е Movie Maker, програмата на Windows. Да, изтегли си и смятам, че дайте го. Сега ще правя късметите за нашата баница. Направих вече другите за втората, понеже ви казах, че има две. Едната е за хората там, където ще ходим, за мястото, на което ще ходим. И другата си е нашата, която ще си хапнем преди да отидем. И сега ще ви покажа, всъщност не знам какво по-точно, вече ги изгъмах. Това са за другите хора. И сега ще правя за нас. Имам по-различни идеи миналата година и се надявам да се получат. Между другото, сега сетих, че имам буркан, спомени от 2015, който бях направил в началото на миналата година и сега ще покажа най-забавните неща, които са се случвали все малко в клипчето. Продължайте, ако искате да разберете, всъщност ще покажа само някои от най-забавните, няма всичко, тъй като някои неща са леко скучни, но да. Ето всъщност това, което беше в кутията. Това са всъщност листчета и някаква щипка, която даже не знам защо съм я сложила. Следващото е утре на 31, да, това го писах вчера. Каналът ми става на 2 години. Всъщност аз съм си написала на листчета и смятам до година да направя подобно нещо, защото е забавно. Ходих на концерт на Бет Джон Уолтън. Здобихме се с най-сладкото коте, носещо името Беатриса или Бела накратко. И да, накратко съм го написала грешно, нищо чудно.
получих първите си 100 абонати в YouTube. Това беше още първите дни на декември. И наистина бях много радостна. И сега се чувствам много яко, като от 100 отидох на 1000 за една година. Почти 1000. И да, напишете по-долу вашите най-хубави моменти през тази година. И се надявам да сте се прекарали добре и също така да се прекарате и 2016 много хубаво, с много здраве и весели моменти. Сега ще правя напукани снежни сладки, тъй като в момента прави баница и много са яки. Правихме преди няколко дни, се получиха много яко и решихме за днес също да направим. И да. И други продуктите ще се захващам. Тук са някои от съставките вече. Това е любимата ми съставка от целите корабейки. Готови са вече корабейките и се получиха доста добре. Ефектът се получи както трябва да са, с твърда коричка отгоре и вътре трябва да са меки. Сега ще ви ги покажа. Ето как изглеждат. Ето. И са наистина много меки и приятни. Всъщност отвън е твърдо, отвътре е меко. Малко са леко сплескани, но това не е проблем. Важното е да са вкусни. Да. Сега правя и втората баница, тъй като в момента родителите ми правят другата част от храната и също така подготвят и другите неща. И да, почти съм готова. За първ път правя баница напълно сама, което означава, че новогодишната баница ще бъде от мен. Да. И планираме след като се навечеряме тук да отидем на гости и може би ще се видим на вечеря. Тази година късметите са малко по-различни. Ето мама разпределя баклавата. Изглежда много добре. В последното си клипче бях написал снапчата си долу в описанието, но сега реших да ви го покажа за тези, които не са видели. Ето, пише се така. Ако искате да ме добавите, не поствам горе-долу всеки ден. Така че може би ще бъде разнообразно, но всъщност имам и на телефона си Snapchat, но повече поствам от таблета, тъй като да, тъй като телефона ми е доста бъгнат вече, не става за това и горе-долу всеки ден. И с различно качество, така че не се очудвайте защо с различно качество. Защото едните са от телефона, а другите са от таблета и няма значение. Не, той се отказва. И тя казва, че български съставили, там местни съставили, какво беше? Между другото забравих да ви покажа сурвачката. Днеска правихме. И да. За пръв път слагаме копчета. Не знам дали даже е традиция, но да. Къде си ти, Бела? Какво прави Белуната? Белка! Белушке! Бела! Ето го туалетът ми, много семпъл. И да, след малко тръгваме, ще ви обясня, ще ви покажа кое какво е. Имам това рече, което е горе-долу като с пух и риза и също така дънки, обикновено. Но тъй като ще ходим на гости, няма да ходим на парти, ще ходим на гости, ще ги да е по-обикновено. Майло! Без 20 след малко ще посрещнем новата година. Честита нова година за всички, желая ви много усмехи и здраве през новата година. И сега си отпразнувайте добре.
до началото на учебния... Да, до края на вакансията. Не знам, аз на едно място играя. Колкото е така малко калории, да. Майло! C'est bon. Non, c'est bon. Добро утро, приятели! На 1 януари честита нова година отново и ви желая тази година да бъде много успешна, изпълнена с усмивки, радостна и да си прекарате като цяло добре на празника и изобщо през цялата година. И тъй като вчера, всъщност като бяхме на гости, си видяхме късметите от баницата, но забравих да снимам и тъй като вчера решихме да оставим нашата баница за днес, т.е. втората, да си гледаме късметите днес, така че сега ще снимам и този влог принципно да снимам в 3 дни. 30 интрото, 31 и сега първи, така че в 2 години я снимам. Въртим баницата чак сега. Ама не върти. Да. Защото с още това делото ще легна и... Че е нещо хубаво ново да ти дойде тая година. На мама се падна нощния живот в Сохо. Само тези, които са от Разград, ще разберат за какво става въпрос. На мен ми се падна нова къща, така че да видим какво ще стане от това. И смятам да приключа влога тук, тъй като стана доста дълъг, пък и вече няма толкова какво да снимам. И се надявам да ви е харесал, защото се потрудих доста за него, тъй като цял ден гледах камерата да е до мен, за да снимам всичко, което се случва. И се надявам, както казах, да ви хареса. Ако така, дайте му палеца горе. И точно преди да легна, през нощта беше, точно преди да легна, проверих канала си в YouTube и видях, че има 1000 абонати. И за което съм много благодарна на всички вас, тъй като не знам, подкрепата и всичко и хубавите коментари, които получавам на видеята си, ме радва много и много ви благодаря. И вече сме 1000 и скоро очаквайте специалното клипче за 1000 и ще се видим в